едно от най-яките неща в Севена Елевън е, че продават плодове, които са измити, нарязани, готови да се ядат. Много е яко, защото са на някаква много прилична цена. Под 1 евро са кутийките и грамажът е доста стабилен. Да, разбира се, ако вземеш плодове и си ги нарежеш, там ще е по-лесно, обаче понякога просто те мързи да го направиш. И някакъв плод, вижте го този плод. Никога не съм ял този плод, това е от тези тай плодове и изглежда като някаква топка с мъх зелен и е нарязан, така че го пробваме след малко. Един, че тази сутрин съм решил, че ми се закусва, защото днес имаме да правим рамо. А когато правиш рамо, трябва да закусваш добре. Не случайно закуската е едно от най-важните хранения за деня. Аз съм много excited за останалата част от Тайланд, защото сега като става малко по-слънчево, сме планирали да ходим на малко повече море. И чакам Рамадска да дойде в Тайланд. И реално ще остана повече в Тайланд, отколкото Антон. Антон се тръгва на 15 ноември, както е планирано. Аз трябва да си удължа визата до 13 декември, защото до тогава съм си платил Airbnb-то да остана тук. Защо аз ще остана, защо Антон няма да остане? Няколко причини аз мога да си го позволя. Не съм сигурен той просто дали му се дават толкова повече пари, но той си има някакви планове през декември месец с неговите приятели, искат да пътуват наляво надясно. И аз просто прецених, че не ми се прибира в България на студено и просто прецених, че искам да остана в Тайланд малко. Евентуално с въпросната маска. Отворих плода. Мирише малко особено. Все, нещо, което до сега никога не съм мирисал и мислих си, че ще бъде твърдо. Обаче не е твърдо, а е някакво мекичко. И отвътре е кухо. Нека пробваме този плод. Не. Имам вкус на пот. И на сладко едновременно. Фак! Остатъчният вкус, този aftertaste е още по-гаден. Но каквото и да си говорим, абсолютно нищо не бие просто зърнената закуска с мляко и протеин. Това е, може би, единственото нещо, което никога не съм спирал да ям. Смисля, че момента, в който за първи път си направих преди много години, като бях малко, 15-16, си направих първият протеинов шейк, обаче с повече мляко и го сложих с зърнена закуска. Това е просто моята go-to закуска почти всеки ден. И ако някой ви каже, че ако ядете зърнена закуска всеки ден, не е полезно, не е така. Ако си броите калориите, може да ядете зърнена закуска всеки божи ден. И няма никакъв ефект. Някакво, аз отслабвам. Сеща се. Просто трябва да си броите калориите. Най-често това, което аз правя, 400 мл мляко, застига за 60 грама зърнена закуска и заедно с една доза протеин. В момента използваме Proof Nutrition. Този вкус най-добре пасва за зърнени закуски, тъй като е cookies and cream. И някакси като го сложиш в млякото, има такъв вкус на млечно, готино, защото е cookies and cream. И просто вкуса става перфектен за зърнена закуска. Перфектно толкова, колкото добавките на Aesthetic by Science, така не, то не е Aesthetic by Science, а е Proof Nutrition. Proof Nutrition е много добър бранд за хранителни добавки. Освен протеини и такива неща, имат L-citrulline, както и тези тейстъп напитки. Тези тейстъп напитки са тонизиращи напитки, в които вътре има кофеин, таурин, магнезий, женшен, хром, сукралоза, лимонена киселина и аромат от манго. За този вкус от манго има и с пъпеш. Много е важно да бележа, че това не е pre-workout. Това е тонизираща напитка, която може да се използва, когато си забърхвате pre-workout, както аз правя. Аз вече не, мисля, от много месеци вече не си купувам готови pre-workout и си ги забърхвам, защото не ми харесва да има чак толкова много кофеин вътре, а обичам да имам повече, примерно L-citrulline-та. Аз си забърхвам сам pre-workout-та, но тези тонизиращи напитки може да се използват. Аз сутрин пия 500 мл вода с една доза, той има 50 мг кофеин. Или си го пия през деня си, да сварам в литър и половина, две дозички. Идеята е, че максималните дози на ден, които са препоръчени, смисъл да не се превишават, са 8, защото просто дозите са много мънички. Така че да, тонизираща напитка и няма калории. Де факто, ако ви е трудно да пиете вода,
Това може да ви помогне много да се хидратирате. И достава до един ден в цяла България и промокът от един ден ви спестява 10% от цялата поръчка. Хранителни добавки са топ. В един такъв пакет зелена закуска има точно 60 грама, толкова колкото за една купа с мляко и протеин. Уникално. И остатка, както винаги. Има въпрос на едно от видеата, коя ти е любимата държава. Не съм сигурен, че имам любима държава, в която да пребивам, защото според мен всяка държава си има много плюсове и много минуси, но това, което може би за сега ми остава една като най-любими вайбове, остава Испания и Барселона. Въпреки, че съм бил в Испания само в два града, в Малага и в Барселона. Трябва поне да видя Мадрид как е, да си кажа, нали, по-обективно мнението, но вайба на Барселона е, може би, наравно с, с Тайланд, но в Тайланд съм бил само в Бангкок и на остров остров Пхукет. Но в списъка с места за посещение са Ко Самуй, Ко Тао, Ко Панган, Ко Липе, Ко Фифи Дон и още няколко, където са от тези места, които виждат хората по интернет. Така че да, много скоро започват обиколките из Тайланд. Колко много мотори има, като в София и в България има толкова много мотори, някъде все едно е мотосъбор, тук просто е всеки един светофар. Момента пътувам към залата в Бангкок, която се казва Elite Fight Club, където е една от най-известни зали за Muay Thai в Бангкок, където известният треньор Гае, той има тренировки там и нямам търпение да отида, тя е на открито някъде тук. Аз доста по-рано нека започнах глоб, обаче цял ден бях наляво надясно, снимах епизод 2 на подкаста и стримвах. Да ви кажа, че ако още не сте се абонирали за подкаст канала, давайте, вече имам 2 снимани епизода и ще започна да кача в момента, в който имам няколко насъбрани епизода, за да може да има, нали, сигурни епизоди, без да се налага да изпускам ден. Защото ще направя програма, в която да знаете, нали, кога качвам, както в България, както в YouTube канала в момента качвам всеки ден от 9, когато няма стримове, искам да има скеджул за подкаст канала. Отнеми време да свикна, че тия хора знаят какво правят и няма да се блъснеме някъде или коляното ми няма да отиде някъде. Защото тук всички просто карат така, брат. Много е лудо. Пристигнахме на мястото, където е залата, която... Тя има открита част, нали така? Да. Друго си, ясно да сме тясно събрани с трима човека. И буквално сме се сгъчкали тук това. И трябваше да влезем много бързо през тази врата, защото... Той каза, че се затваря много бързо, като направо през тебе. Ама някакво много бързо се затваря, викаш. Много бързо. Няма ли сензор? Няма нищо. Минава през теб. Значи ти това кажа, че от по-старите конто за това място. Да. Ясно. Това е като старите Смит машини, дето просто са закачени за две неща и няма никаква хидравлика. Окей, излязохме. Айде, нямам търпение да видим как са нещата. Много яко. Ей, йо! Това е Християн, той ни доведе тук реално. И яко, брат. Така излезе залата, сега скачахме на въже. Ви кажа, че това въже, като те изпраска в каката, е толкова гадно, че не е си, не мога повярвам. Направо пръстите ви два пъти умряха. Току-що започнахме да разгряваме цялата група и пред нас имаше човек, един от треньорите, които показваше какво да правим. Треньорите в залата бяха трима, един главен треньор и двама по-малки главен треньор, но и тримата треньори са състезатели и всъщност са някакъв вид шампиони. Не разбрах много, обаче погледнах на един от треньорите, който ще видите малко по-напред в видеото и покрай неговия профил видях, че и тримата треньори са някакъв вид шампиони и състезатели по Muay Thai. Едно от яките неща е, че това е самата зала на тренер Гае, който е много известен треньор, има 3 милиона последователи в Instagram, май 12 милиона последователи в TikTok, но той идва рано сутрин и главно има само персонални тренировки. Напълно свободен е за букване и следващия епизод, тъй като Muay Thai всъщност ми хареса, мисля да се запиша да съм при него. Той
Неговите тренировки са по 50 евро на тренировка, което е 100 лева, което дори ми се струва доста ниско като заплащане за човек, който е толкова известен, треньор на толкова много известни хора и добри играчи. Тъй като когато си тръзнах треньор по бокс в София, имаше треньори, които взимат дори малко повече над това. Треньори, които не казвам, че са лоши, обаче в сравнение с други хора, like. Да, добра е цената. Това беше разгрявката и често казано, колко съм потен, че не е истина. Сега докато имаме малко почивка, искам да ви кажа, че до края на месеца в Бетано може да се възползвате до 1500 лева и да вземете 150 безплатни врътки. Когато го направите до ползи, използвате промокод Фрейзър или линка долу в описанието. До края на месеца уважи тази оферта, ако не сте се възползвали през септември, може да направите през октомври. След малката почивка, която имаше, както виждате, треньор от ляво е по-главният треньор, той се занимаваше с хората, които имат малко повече опит. Този малки пичага, казвам, че е малък пичага, но съм сигурен, че за по-малко от 3 секунди сигурно може не само да ме свали на земята, а да ме нокаутира и да ме накара да сувам 12 съня. Той ме подхвана. Един от моите приятели, Христо, който ни заведе тук, той тренира тук от доста време, каза на треньора, че съм новак, този треньор каза на другия треньор, че съм новак и тъй като снимам YouTube видео, ми обърнаха повече внимание. Това искам да го кажа и да го отбележа, тъй като гледайки другите треньори не обръщаха особено много внимание на другите и както направих едно от видеята ми, когато си на групова тренировка и си нов в еди кой си спорт, много по-малко време може да ти се обърне, отколкото на персонална тренировка. В смисъл, че гледайки другите хора, на всеки човек му се обръща внимание за час и за 90 минути, 90 минути е самата тренировка, не повече от 4, 5, 6 минути общо обърнато внимание. За да се обърне един час време, трябва да ходиш сигурно една седмица почти всеки ден. А когато си на персонална тренировка за един час или за 90 минути, както е тук, за 90 минути имаш 90 минути човек, който може да ти подобри техниката и не само техника. Как... И да ти казва и нещата, които грешиш и да се обърне, нали, специално дали теб, нали, върху теб като внимание. И затова са толкова по-скъпи, но аз тотално си мисля, че персоналните тренировки, комбинирани с групови тренировки, водят до най-много резултати. Аз не бях тренирал Muay Thai никога и съм много дървен в краката, не съм ги използвал никога и като цяло... впрочем, тук използвам 0,5 филтър и краката ми изглеждат все едно са клечки за уши, направо не мога повярвам сега в момента го гледам клипа и гледам краката ми, съм някакво на брат, краката ми не изглеждат така, краката ми са огромни всъщност, но се тая. Та, аз съм много дървен и честно казано съм много приятно изненадан от това, този тренер колко добре ми показваше всичко. В трите седмици, които тренирах бокс, не съм правил лява и дясна кука, тъй като работехме само върху техниката на ляв и десен, но не съм тренирал бокс от вече месеци нещо, защото съм в Тайланд и бях много дървен, но като бях на тази тренировка супер много се изкефих и осъзнах колко това ми липсва и мисля да си пренаредя като цяло програмата така, че да ходя на тренировки по боен спорт, защото много добре се чувствах след това и бях забравил колко добре ме кара да се чувствам като цяло. Общо взето, самата тренировка беше 90 минути и клипа е по-кратък, защото тези 90 минути бяхме навсякъде в залата и нямаше как да си позиционирам камерата така, че да се обхване нещо повече за самата тренировка. Но имаше хора, които си тренират, имаше и хора, които правеха спаринг в един от ринговете, тъй като има два ринга вътре, един отвънка, в дясно от камерата. И общо взето от треньорите, виждате, че стоят в ляво и не помагат особено на никой, който не им иска помощта. Но дори да им иска помощта, за няколко минути отиват и после, нали, се връщат и после наблюдават другите какво правят. Но като цяло смятам, че те са много добри, много добро намерени. Ако си нов човек и ми кажеш така и така, искам да се науча, може ли да дойде да, нали, да ми обърнете внимание, съм сигурен, че ще обърнат повече внимание на който и да е, тъй като искат все пак да си запазят клиентите. Една тренировка струва 15 евро, което е 30 лева, 500 бати е, което е 12-13 евро, не съм сигурен. Смятам, че си заслужава напълно, но както Хрис каза, тренировките, които са по едно плащане, са доста по-скъпи от тези, които са за месечна карта, тъй като просто искат да инсентивират хората
просто да си купуват месечни карти. Не е инсентивен да подтикнат. Това беше правилната дума, която трябваше да използвам. Това е треньора, който сам тренираше и сега отиде при Кристиан и се навика, че разлика между моите удари и на Кристиан ударите са до земята до небето, човек. Аз тъй като нямам никакъв опит с футворк и като цяло нямам много опит с бокс, аз успях само един месец да тренирам и съм много голям новак. А Конг се оказа, че треньори е шампион по ММА и ще му става инстаграма долу в сайта, просто да го разгледате, защото има някакви титли треньора и се състезава и това е много яко. Много яко. Това е част от залата, само разбира се. А това е самата зала, излизаш и има огромен басейн и барче, е много яко. Просто предполагам, че през деня е по-хубаво. Прибрах се вкъщи, не мога повярвам колко съм мъртъв. Ние ще излизаме да пиеме, защото е петък. За първи път ще излизаме да пиеме малко по-парти, откак сме в Тайланд. Един месец по-късно, точно един месец по-късно, аз съм изморен. Едва гледам. И съм, честно казано, бях скептичен, защото нали, ми е първа тренировка от начало, никой не ти обърна внимание. После ме подхвана това момче и ми обърна много внимание и много ми хареса. И осъзнах, че обаче нали, на групови тренировки, после тренировката ми обясни, че няма как така винаги да ти обръща внимание. Сега ти обърнаха внимание, защото са му казали, че съм за първи път и видях, че снимам и нали, да направя добро впечатление. Нали. Не само заради YouTube видеото, но това... Той каза, you make video, и аз казах, yes, и той е okay, let's train. И това беше мило, но ако не съм снимал, можеше да не ми обърнат такова внимание, каквото ми обърнаха. Обаче, разбрах, че може да си снимаш персонални тренировки за доста стабилни пари. И също при тренер Гае, може да си снимаш тренировка, 50 евро на тренировка, не му повям колко ефтино, защото има и някакви треньори в България, които взимат близо тези пари и бях на what the fuck. Та ще отира на една-две персонални тренировки и следващия влог, който е свързан с Muay Thai, ще бъде от персонална тренировка, но не съм сигурен кога ще бъде това, защото искам да мине поне още няколко дни. Още нали, ще отира на една-две групови, да видя различните треньори, да преценя при кой и също да видя графика на тренер Гая, защото той е фули букнат и трябва да преценя кога, къде и как и защо. Надявам се този влог да ви хареса. Аз отивам да хапна, да се оправя, да се къпя и после да излизаме. Ще се видим отново утре. Обичам ви, легенди.